Здравейте! На автогарата сме в Дурас, в Албания. Оказа се, че самата автогара не работи. Тя е ето тази сграда, там жълтата. Има много офиси на различни автобусни агенции и туристически агенции, които обаче продават билети само за фериботи, за автобуси, които са за чужбина и не можеш да си купиш от нито едно гише билет за Тирана. Билети за вътрешността на Албания се купуват директно в автобуса, няма разписание, идвате, питате кога е автобуса и си купувате билет. Самият Дурас е условно разделен на две, градска и плажна част. Ние си бяхме резервирали стая в плажната част, близо до плажът на Драч, ето този. Място, което на нас не ни хареса. Беше пренаселено, шумно и доста мръсно. Точно на този плаж не бихме се върнали повече. Показвам ви градския плаж на Дурас, който част от него е плажна ивица, а друга част са ето тези изградени бетонови платформи с тези стълбички, с които слизаш директно в морето. А морето е доста плитко. Е там навътре, вижте, хората са до малко над коленете, може би до кръста. Едно от нещата, които със сигурност ни харесаха в Албания, е храната. Едната вечер избрахме да хапнем в крайбрежен ресторант. Ядохме паста с морски дарове и калмари и беше много вкусно. Намерихме банкомат на Raiffeisen Bank и сега ще изтеглим малко кеш, защото тук не навсякъде приемат плащания с карта и може да се окаже, че нямаме достатъчно пари това. Таксите за тегляне обаче са доста високи и е по-добре да имате в себе си евро, които да обменяте в Change Bureau за албански леки, вместо да теглите на банкомат. Днес сме в централната част на Дурас. Това е района, известен като Волга, с голям парк, близо е до морето, хубави алеи за разходка и сега ще ви покажа какво ще видим. Ето една от забележителностите на Дурас е тази венецианска кула, която сега ще разгледаме. На върха сме на кулата, по едни много стръмни стълби се качихме. Сега ще видим гледка. Момичето долу ни каза, че от тук се открива хубава гледка към Дурас. И сега ще проверим това. Кулата е била построена оригинално през 5 век, след което е паднала по време на голямо земетресение
и е реставрирана по време на венецианския период през 15 век. Това ни каза жената вътре. И сега отиваме в тази посока. We told the ships. He traveled. He was a cooker. Здраве! Първото айс лате, което успяваме да си поръчаме от както сме тръгнали. Нито в Сърбия, нито в Черна гора го предлагат. Фрапе също не предлагат. Фрапе не предлагат. Тук не питаме. Трябва да питам. Да. Но има айс лате. Лайс. Има айс лате. И сега ще му се насладим с кефир. Пихме лате, водичка, малко си починахме и сега пак покрай Брежната алея вървим до някакво място, от което се вижда залезът или просто се разхождаме в центъра на Дурас и оглеждаме обстановката. Разучаваме как е тук, нали? Нещо ще кажеш? Нещо като сцена с това със седалките, така наречени, импровизирани, нещо ще има тук. Или пък просто е като лятна сцена. Иначе това е мястото, за което ви споменах. В Дурас не ми харесаха прекалено високите сгради, които са построени директно на плажа. В градската част все пак има въздух между тях, има пространство, но в плажната част тези сгради са набутани една до друга, няма никакъв въздух, никакво разстояние между тях. Имаш усещането, че буквално всеки сантиметър е бетониран. И това определено не ми хареса. В автобуса сме обратно към къщата ни за гости, към хотелчето. Тук билета се плаща вътре в автобуса на кондуктора. И има само един автобус, който тръгва от центъра и отива към потока плажа, там където сме ние. Има само една линия, хваща се от
всяка една автобусна спирка. Втората ни вечер в Дурас избрахме да си купим прясна риба от едно магазинче, от което в едната му част си избираш вида риба, а в другата си избираш как да ти я приготвят, дали да ти я изпържат или изпекат. And this one is to fry? Yes. 300. Супер. След 10 минути поръчката е готова, взимаш си я пакетирана и си я хапваш с удоволствие на терасата на хотела. Здравейте отново! Ние сме в Тирана, в най-големия парк тук, Гранд парк в Тирана, нещо такова беше името. Много хубаво място. Пихме лимонада тук в едно кафененце. Малко разходка сред природата, че ми дойде този трафик в повече. Променихме плана. Отиваме да се настаняваме. Решихме тук да стоим, да преспим една вечер. И като стигнем в центъра на Тирана и се настаним и се оправим, ще ви кажем повече за новия ни план. Центъра сме на Тирана и това е някакво кварталче тук, скрито, което е тихичко, спокойно, далече от трафика и ние точно тук успяхме да се намерим една стаичка, в която ще прекараме тази вечер и утре ще си купим билет за Йоанина директно. И без да ходим до Македония, решихме да отидем в Гърция. Защото целта ни беше да стигнем до Охрид. Само че от Охрид до Солун няма директен автобус. Автобусът е от Скопие до Солун. И не само това, ами там където отиваме, където искахме да отидем, в Елбасан и Мираке, няма пак директен автобус за Охрид. Тук сме. Там пък трябваше да се върнем в Тирана и от Тирана да хванем автобуса за Охрид. Прекалено много разкарване, много нерви по тези автобусни спирки тук, гари, автогари, никакво обозначение няма, никакви табели, никакви разписания. Дори в столицата съм потресена, че няма абсолютно нито едно разписание на нито една автобусна спирка. И на всичкото отгоре в Google са отбелязани местата на албански. Не можеш да ги намериш, не можеш да разбереш дали тази автогара е твоята, защото има три вида автогари. Направление север и запад и направление юг и изток. И ако, в зависимост от това на къде се движиш, трябва да отидеш до съответната автогара. И отделно има, отделно тези две автогари, има международна автогара, към която сега вървим. Тя е само за направленията, които са извън Албания. И това нещо е толкова объркано в различни части на Тирана. Никъде, разбира се, никакви опътвания няма. И малко ни дойде в повече. И сега отиваме да я видим тази международна автогара, за да не губим време утре.
в столица. Представяте ли си? Това е международна автогара. Дори няма сграда. Има някакви офисчета. Това отзаде, нали, не е сграда на автогарата. Има офиси, много офиси на всички компании, които вероятно предлагат автобусни линии извън Албания. И това е някакъв всъщност паркинг. Не знам как можем да го наречем, че е автогара. Ето. И сега ще видим дали въобще ще успеем да намерим някаква фирма, която да ни превози до Гърция. Фирма намерихме, казва се Albtrans, и си купихме билети за Иоанина в Гърция по 25 евро на човек. След което отидохме към центъра на Тирана да се разходим и да разгледаме столицата на Албания. Някаква пазарска улица за местни производители. Не знам, забелязвате ли, че никъде няма цени. А тук има ли? Я да видим, наистина ли има? Да. Да, значи все пак има, ама не навсякъде. Като цяло не си правят по пазарите труда да слагат цени. Албания е една от малкото страни в Европа, в която употребата на ГМО е забранено със закон. Така четох някъде. И ако това е наистина така, означава, че тук храната е изключително качествена. Пазара в Димитровград, същата работа. Това беше моето видео за Албания. Ние с Майя сме вече в Гърция и си почиваме. А за Албания искам да ви кажа няколко неща. Това беше държавата, до която с най-голямо желание искахме да пътуваме с Майя от всички планирани държави. Но всъщност с най-голямо желание си тръгнахме от нея, тъй като
неочаквано за нас се натъкнахме на голям хаос, на изключителна неорганизираност на обществения транспорт, на доста сериозно застрояване, много бетон имаше в този дураз, може би беше доста шумно, трафик много. Грешката ни, вероятно, беше, че си избрахме големи градове да посетим. Четох за Дурас, че уж е хубаво място, че уж е красив курорт, обаче всъщност никога не бих препоръчала на който и да било да отиде там, нито аз ще се върна в Дурас. Предполагам, че малките населени места, малките плащчета, нали, по-селските райони, по-планинските райони са изключително красиви и със сигурност има какво да се види там. Но проблемът за нас беше, че нямаше обществен транспорт до тези места. Тоест препоръката ми е, ако Албания ви вълнува, така както нас ни вълнува, защото ние със сигурност ще се върнем, но ще отидем на други места и ще пътуваме следващия път задължително с автомобил. Препоръката ми е за Албания да пътувате с автомобил, да избирате неголемите градове и да тествате местната кухня, защото храната им е наистина много хубава. Това е от мен. Чао за сега!